Много хора се оплакват, че е накъсно. Йордан Мицев ме покани във Фейсбук като форма на бърз протест, флашмоб, нали, бърза тълпа срещу проучванията за шистов газ в България. 65 града в Америка вече са издали заповеди, с която забраняват проучванията в тях. Съвсем наскоро беше в Детройт, буквално преди няколко дни, решение на тамошния градски съвет за забрана на проучвания. Така че Франция издаде като държава такава забрана, така че очевидно има проблем с тази технология и считам, че това, което нашето правителство прави в момента, е грешно. Мислите ли, че хората нямат информация и затова толкова малко хора са откликнали? Мисля, хората все пак е нова технология, тя в световен мащаб не е достатъчно позната, а още по-малко пък в България. Може би изчакват да научат малко повече и тогава да преценят дали са за или против. Тези, които се интересуват, които са чели, очевидно са разбрали, че има проблем с тази технология и затова са тук. Освен това и хората някак се научиха да протестират само виртуално, само в интернет. Много е лесно. Кликваш там, веднъж се присъединяваш към някаква кауза. Но онлайн активността не може да измести офлайн активността. Офлайн активността е това, което ние правим тук. Добре, ние сме вече в предизборна кампания. Вие смятате ли, понеже днес и господин Ивайло Калфин обяви, че ще инициира референдум по въпроса, смятате ли, че за да не бъдат само виртуални тези протести, би трябвало да наблегнете по някакъв начин в кампанията си на стимулиране на активността? Това не е част от моята кампания, защото в София няма да правят проучвания на шистов газ. Аз съм тук във форма на подкрепа, защото за да е добро място за живеене на София, трябва да е добро място за живеене на България. За да е добро място за живеене на България, трябва да е такива проблемни неща, като проучвания, които могат да унищожат стотици декари, хиляди декари водородна земя, да не се случат. Така че това по-скоро и Ивайло Калфин трябва да се прави кампания от това нещо. Аз просто съм присъстващ.